От главното меню Учебна система имате достъп до главната страница, в която се намира основното съдържание във връзка с обучение и развитие. Тук ви се показват групите, в които вие членувате. От този бутон можете да видите дървовидната структура отново на групите, в които вие сте член, както и имате бърз достъп до вътрешна информация. Затваряме отново. От бутона Действия имате бърз достъп до основни действия за тази група. Можете да добавите бележка, так, да добавите тази група към вашия личен десктоп, така че при влизане тя да бъде на централно място и вие да имате по-лесен достъп до тази група. Или от меню Информация виждате основната информация за тази група. Нека се върнем назад. Нека влезем в съдържанието на тази група. В групи са разположени основните учебни ресурси, които са за целите на нашето обучение. Основните ресурси в платформата са папки, учебни ресурси, тестове, анкети, файлове. В зависимост от нуждите, администратор добавя необходимото съдържание, а ние като потребители имаме достъп до него. В папка може да видим учебни ресурси или файлове, както и информация за съответната папка. Можем да се върнем назад отново в корена на демонстрационна група. Основните менюта в нея са както информация, така и вие можете да видите кои са членовете на тази група и да изпратите почта до тях, ако желаете. Нека се върнем основно в съдържание. В учебни ресурси могат да бъдат добавени електронни обучения, до които ние да имаме достъп. Отново с бутона Действие вие можете да добавите този учебен ресурс на личния ви десктоп, така че да имате бърз достъп до него. Директно натискайки върху учебния ресурс, ви се отваря в нов таб съответното електронно обучение. Ако вие сте разглеждали това електронно обучение преди това, но не сте стигнали до края, ви се появява прозорец, който ви пита дали желаете да продължите оттам, докъдето сте стигнали. Например, избираме не и сега самото обучение ще стартира от самото начало. От бутона напред можете да навигирате електронното обучение. От Хикса излизаме от обучение. Други учебни ресурси, които могат да бъдат достъп до нас, това са тестовете. Натискайки върху самото заглавие на теста, ви се дава възможност да стартирате попълването на тест. Така изглежда интерфейса на един тест. Натискаме завършване на теста. И продължих, за да може да се върнем отново в самото начало. В зависимост от различните политики, които администратора добави за управление на теста, вие можете да видите вашите точки и процент на резултатност. Ако администратор е добавил наличието на сертификат в този тест, вие можете да изтеглите директно вашия сертификат и той да бъде достъпен за вас. Връщаме се назад в демонстрационна група. Друг основен елемент, свързан с обучение и развитие, това са анкетите. Отново натискайки върху заглавието на анкетата, ви се дава
възможност да започнете попълването на анкета. Анкетата може да съдържа различни по тип въпроси, отворени. Натискаме напред. Виждаме колко още ни остава. Затворени въпроси с възможност за дописване. И приключваме анкетата. Натискаме изход. След като анкетата бъде завършена, виждаме нейния статус като завършена. Тази анкета повече не може да бъде достъпвана. Както виждате, през цялото време на вашия десктоп отстрани виждате последни новини вътре в системата, постоянна видимост към календара, както и може да има кратки проучвания, зададени от администратор, които да изискват ваш бърз отговор. И вие да видите съответно в реално време статистика на получените отговори. Тази икона ви дава информация дали имате добавени лични бележки. Връщайки се назад към учебна система, можем да достъпим друга група, към която сме адресирани. Отново може да погледнем кои са членовете в тази група. Можете да разгледате контакта и да имате бърз достъп до имейл. Натискайки върху логото, се връщате отново в ядрото на личен десктоп.